Учениците от СОУ Железник бяха на открит урок за зелената енергия и възможностите за нейното приложение. Домакин бе екипът на Спасителния център за диви животни Зелени Балкани. Среща за популяризиране използването на алтернативни източници на електроенергия с учениците от СОУ Железник проведоха от Спасителния център. Във вече зеления си двор еколозите организираха открит урок за младите хора. Това е втора поредна година, която организираме. Различни са винаги учениците. Този път работим с СОУ Железник. И общо взето идеята е да се популяризират зелените източници на електроенергия, т.е. зелените източници на енергия, които хората могат сами да използват в домовете си. Тази година така решихме да го съчетаем с популяризирането на часът на Земята, в навечерието на часът на Земята, защото това е още един начин Земята да се отдъхне от нас, като спрем дори за един час, дори само осветлението вкъщи. Учениците се бяха подготвили и също показаха завидни знания за зелената енергия. Как се прилага моделът на соларната система, на практика в центъра те разгледаха в детайлна схема. Целогодишно я използваме, системата имаме от миналата година. През лятото я поставихме благодарение на проект, по който работим. И от тогава не сме спирали да я експлоатираме. Както и колегата спомена, България е една доста слънчева страна, така че този тип слънчеви системи могат да се използват през цялата година, целогодишно. От екипа на Зелени Балкани се надяват посредством срещите си с младите хора, посланието им за по-зелен начин на живот да достигне до повече хора.